Здравейте на всички, аз съм Кирил Илиев и ние продължаваме с видеята, които са за бинарните опции. Както казах в предишни видеа, ако някой не е слушал, ще продължиме, докато направиме акаунта 25 000. Както може да видите, има две опции, ако не се лъжа, които не сме ги снимали, защото програмата за видеото ми заби. Все пак това не е важното. Акаунта от 18 300 е станал на 20. В момента сме сложили 3000 в опция, която е на евроавстралиец. Казали сме, че цената ще бъде под нашата в следващия 1 час. Както може да видите горе, акаунта е 17 000 и нещо. Виждате, отстрани има бутон за затваряне на позицията, който, честно казано, много рядко използваме. Защото като цяло сигналите са ни 96% успеваеми. Общо взето, нека да вметна нещо тук. Ако и следващите три позиции ги затвориме на плюс, това означава, че сигналите ще ни бъдат 98% успеваеми, което според мен е един доста добър процент. Честно казано, аз смятам, че има още какво да се желая. Скоро се надявам да имам този успех, за да ви покажа следващия ми проект, с който съм се захванал. Той е онлайн списание, в което ще се пускат реални сигнали на Форекс и за бинарни опции. Това е още проект, който като цяло трябва да мине време, докато бъде изпълнен така. Нека се върнем на бинарните опции. Наскоро получих имейл и този имейл гласеше кое е по-лесното, да търгуваш Форекс или да търгуваш бинарни опции. Как да ви кажа? Като цяло, при бинарните опции най-големия проблем, който е да можеш да изчислиш времето, под което дарената твоя опция, нали, цената, която ще бъде под или над нея. Това е много важно да го разберете. Другото вече, като цяло, не виждам какво сложно има. Разбира се, трябва да се инвестира време. Общо взето, който има желание за курсовете, които превеждаме за бинарни опции. Както може да видите, нашата успеваемост не я крия, то се вижда в самите видеа. Какво друго мога да кажа? Също така, използваме доста похвати, за да направим анализа. Ще ви дам тук един плюс. Не използвам графиката на който и да е брокер за бинарни опции, за да си правя анализи, защото въобще взето на тази графика няма какъв анализ да направиш. Използваме общо взето графики, на които има свещи. Това е много важно, както повечето наши потребители, също така и в момента те използват графики, където може да се видят свещи. Така, нека да се върнем на опцията. Виждате оставащото време. Виждате и цената, как общо взето тя продължава да се седи под нашата. Опцията, както казах, е сложена на 1 час. Опциите, които ние предлагаме и които ви слагаме, са от 5, 15, 30 минутна, 1 час, 4 дневна. Рядко слагаме на седмична, защото общо взето няма смисъл. Опцията се затваря. Виждате, акаунта ни е 22 187, така че мисля, че профита, който сме реализирали, е доста добър. Знаете за контакти: Reliable Forex Signals, Маймунскула, Gmail. Мога да ви пожелая успех и весели празници!